Наведнъж не мога да ги пренеса. В тази специална дървена рамка. И тази вада също. Това е същата, да. Първо ги тръскам повечето пчели, накрая като останат малко ги измитам с метлата. Ти имаш ли кантарче после да премери? Сега преди да извадим питата, защото обикновено ги запечатват медовите пити, трябва с ножа да се отреже отстрани. Да, да. Вземи дългия. Къде е това? То е... Ми, то ми е удобно. Да, да, да. Това ще е ляло това. Защото има чупка. Следващата ще пробва. Сега тази е също медова пита. Малко по-лекичка от другите, но... Това е петата пита, която вани е този път. Да нямам да напече много мед, да нямам нарениш. За да може като прибереме да не се стича мед. Е, не, там пило ще почна по някоя. Тая, ето тази също е много хубава. Не килограми с 6-700 имат тези. Не са по-леки, а някои са по-тежки. Както виж, пчелите са доста спокойни. И мене, точно в този момент, който го казах. Сега тук вече почва пилото на следващата. Така че това е последната пита реално, която е с мед, която ще вземаме. И почва пилото.
Но 6 топ бар пити извадихме. Това е много добра реклама. А други още не са на тези? Еми там ще видим как е. Може би ще извадим една-две там. Чакай, че тук са забили в килийките. Сега от тук натам почва пилото. Тук им оставяме кошера и не го пипаме по-нататък. Даже не взима по-дам. Ето тук почва пил с меден венец отгоре. На следващата пита също. И тук има една, която се отчупи от летвата, която ще ми оставиме, само трябва да се пренесе по-близо. Ами няма да оставя там, защото искам да им преграда преградната дъска, да я приближа малко. По принцип тази пита смет. Да ни да я свалиме. Тя... Ама това да я туриме. Трябва в някаква тава да се да. Ама изчакай малко. Стой. Ще ми я премести просто е така както е. Нека им остане за момента. По-натам ще вземаме и нея, ако има нужда. Чакай, мисля, че освободих. Не, те ще си да... Залепят ли? Ще залепят. Мислиш? Да. Не ти ли го над мен, това ще ли те ще залепят? Не, те за... Гранат това, точно. Не, така. Е, това ще го залепят за стената. Да. Тази последната също ще ми оставим, а тя е с незапечатан мед. Да, да. И преградната дъска. Слагам им една празна, да имат малко пространство. Значи тук има акация и липа. Тия пчели, те ще си намерят пъти към дома. Така, този кошер доскоро нямаше майка, околи се майката. Миналия път я видяхме. В него имаше няколко пихи смет. И
тук евентуално една-две пити, ако може да извадиме. Ако не, целта ни е да видим в крайна сметка майката как се е развила и дали с наше нормално яйца. Ето последната, пълна с нектар. Ясно. Не е изградена до край обаче. Вероятно и други няма да има. Тази е запечатана. Тази е запечатана, да, нощчето. Ето тук края. Понеже тежките медови пити ги залепят. Докато питите стило, много рядко. С ножа. За сами мисля, че не е необходимо чак толкова да ги опушваме. Ето тази е, та е добре. Пълна пита с мед. Не запечатана тук. Не запечатана тук. Нека се по принцип може и да я вземеме. Нека се запечатва. Следващата... Ние не изпускаме реколта. Нека запечатва. Да, те обаче вместо да го запечатат, може да го изконсумират, нали, другия вариант. Ето това е друга пита, която е готова, която бихме могли да вземаме. Сега тази пита миналия път се откъсна и затова трябва с нея много внимателно да се действа. Успоредно на стената. Ами аз ако съм го допрял до стената. Само че тази пита най-вероятно няма да я вадим изобщо, защото още не е съвсем стабилно. Просто я разлепям. Да. За да си направя малко място. Тя, захвана ли се я, но... Спяли ли се да я вържат? Да. Вързали се, ето. И пак я счупим. Да я приберете. Да. Да си градате и тук. Обаче за тази ще трябва... Това. Това. Бавно. Бавен съм. Ще я сложа по-бързо... за сега. Ето тук. Изчакай. Чакай, стой така. Може ли да ги изметеш пчелите? Ще направяме конструкция. Ще ги изметеш ли? Кои? Пчелите. Кои къде? Ето. А, това мога? Да. Тя тече. Е, малко тече, да. Чакай за момент, че остава. Е, върху това ще остава. И... Как тършиш? Ти умряха ли тук? Какво става? А! Та е откъснатата, да. И тук вече почва пилото, запечатано вече пило, значи майката се развива нормално, да, в кошера. Да видя пило, още не съм видя. Е, сега ще го извада. Да, а, да, да, вече, да. Долу, да. Долу. На следващата пита също. Да, да, да. Значи това е добре. Браво. И сега? Само да погледна и тук така и така сме го отворили. Ето. Пило. Пило, пило. Там още пило, майката значи, добре се представя. Тук е добре всичко. Да. Ето още пило тук. Запечатано, на следващото още пило. Да. И има дебел меден венец, както виждаш, което за зимата е много важен. Защото вече почваме подготовка за зимата. Внимавай, да, внимавай да не се скъсате. Ето вижда белия меден венец. Да, да. И пилото. Те бавно-бавно ще напредват надолу. И на следващата също има пил. Аха. Добре, този кошер е супер. Да. Дърви добре. Той няма да даде тая година. Е, ще даде. Може да вземе една-две пити. Една-две пити, да. Но това му е първа година все пак. О, да.
активи миналата година и опълням една-две май имаше и сега виждаш. Ами то оня зад гърба ми, нали също е проблематичен, но колко мед дава. Да. Ето тази пита можем да я вземем, например. Окей. Но да, това е другия вариант, е да вземем две пити. Тази плюс тази. Добре. Метеме. Да, мети. Не са неспокойники, добре си. А тази не беше запечатана хубаво. Да, тази не оставим. Добре, нека да я оставим още малко. Ще вземем тази.